Хора, аз съм малко искам нещо на клип на Brawl Stars. Знам, не съм снимал тук, че просто не знам, много си извинявам, камерата на телефон се подцапва и не мога да снимам на Fortnite, но мога да снимам на Brawl Stars. Ще си кажете, този си седи си и също прави. Ами не е така. Този, който е до мен, е спечелил Мортис, нали, хвана се го за главата и ме хвана голям яд. Ама пък той няма всички епици. Спокойно, аз се правих на боксинг преди малко. Ми се е падна Тара, ама аз не харесвам Тара и не я използвам. И няма да я използвам. Рико, къй си? Тебе ще убият. Играта пък имунитет, не разбрах, трети ранг. И сега си, бас, това не печели бровер. Печелил само Рик. Ами не! Ело! Печели Пайпър, след това Франк и накрая Пам. Франк и Пам съм играл на много. Не Тара, да, за такова, за банк говоря. Иначе, ще правя така, ще правя анбоксинг. Мислех да правя просто да ви практики с това. Ще има стринче, тази вечер на Балсайт. Не беше много. Ще видя. Пайпър дори да ми е на първи пауър още. Не ми се падат просто картички за нея. Не знам защо. Какво става и аз не знам. Да бягай ми, моля, бягай. Тоест, Colt в момента ми е най-пауър upнат до момента. Защо всички мен са напълни? Окей, беше тук горе.
Що года? Добре. Трябва да play again, да видим дали ми ще пусне този Веско. Веско е доктора, да, знам в едно време какво да кажа. Хе-хе. Надявам се на Джин или поне Мортис, или поне Тара, колкото и да не харесвам Тара, пак ще ползвам, за да видя геймплея. Като ми спадна нов герой, веднага пускам клип. Ще направя боксинг, малък анбоксинг, най-малкият ми от 5 кутии и един биг бокс, ако мога да събера. Това ще бъде, който ще стане някъде след седмица. За сега Пам е толкова силна, а тя ми е на първи пауър. Тя ми е просто на първи пауър. Ми е толкова силна. Бол стана на 400. Може ще играеш игра с Бул. Майга, ома, не. Бул ме скапа тук. Той ще отиде в бурето. Обидим тук. Той също Бул. Първи пауър много силно. Хора, кажете, струва ли си? Мен ми трябва само митик и легендари, защото няма кой друг да не спада. Дали нямам още добре за Star Power, никой не ми е на 9 Power. Rare броуърлите съм ги събрал, супер също, рарите. Epic броуърлите също. Въобще, само митиците и легендарите броуъри ми трябват, за да... за да се става добър. Значи, един митик ще ми стигне просто. Ето го Мортис. Вижте му профила. Пак отново имам повече броуъри от него. Ама няма победа вик на солотата. Има 14 броуъра, аз имам 5. Той има Тара, Митик и Мортис, но пък както виждате има само един епик, тъй че това не е много добре, защото епиците са доста добри. Митиците не съм ги пробвала, ама и силните са добри, но пък Франк и Пам са направо уникални. Не знам, пишете долу в коментарите, кой има по-голям рейндж? Джеси или Пам? Не Джеси или Пам, а Джеси или Пайпър. Според мен по-дългия рейндж е на Пени. Ама пък Джесито е много силно. Хаби по 1000. Почти колкото Бул, само дето Бул е за кампане на красите. Не да му направим нищо.
Аре бе, убийте се. В момент това ще го кръстя чалендж, защото сега просто разгряваме. Чаленджа ще бъде след малко. Тя има имунитет, както винаги. Мастър и колко. И ги разбих. Мастър и колко българщетата. Браво, окей, само ние ги разбихме. Дигам 6 ранг на Джеси, много ми харесва. Имах токен да бъде 200, ама станаха 2. Имах 3 събрани кутии, но се сдържах просто и реших да ги отворя. Майко, бъде на гърба. Поко! Падна ми се Поко, да го апгрейдна и ми стана Power 5. Power 5. Както виждате, скоро ще взема един броубокс и Dynamite, Dynamite, както си го наричате там. Просто ще го взема скоро, ще има 16 броуър, ще ми се падне Морти Тара и след това Джин, след това Леон, Спайк, Про и направо ще има всички броуъри. Ама първо ще ми се падне новия броуър, който ще се казва Карол, ако не знаете, или Карол. Не знам както искате го наричате. Не знам кой... Мамо. Окей, пам, появим се преди нещо, това не беше много. Виж ли какъв е сладур. О, фак! Не знам къде е втория отбор. Окей, той се появи, пусти си. Той беше на много малко пораж, другия и нямаше случай, ама сега добре ще мисля да му вдигна 9 ранг на Поко. Не става, мисля, че 7 купи. Една победа ще му стигне. Клипът става вече 14 минути, аз това не знае. Не знае, че става толкова бързо. What the fuck, bro? Hey, what? Аз съм мут, да, не го казвам. Да, последна игра ще направя с Поко и след това една с Дарио.
толкова бързо шоудаун. Аз дори не разбрах, че е шоудаун. Обаче къде са? Аха! Баста пак е този. Не можах да се хилна, това беше гадно. Добре, не можах да се хилна. Добре, ще направя още 2 игри. Ще искам да се дигна само още 3. Правя още 2 игри, по една и Дарил. Сети този. Аз съм много по-пауър от тебе. Не бих. Внимай. Губя. Окей, правя 2 игри, както и баща. 2 игри, пак поко. Отново трябва да направя победа, колкото да ви звучи трудно, споко е много трудно да се направи победа. Не, разбира се, на соло е много добър, ама на дуо е малко трудно. Особено с тази комбинация. Тук има някакъв спауър 4. Окей, аз ще кампия в храст. Окей. Значи... Клювамил. О, пак. Не можах. Окей, разпалвам се. Победа, имам победа. Не. Нищо. Значи хора, няма да игра с Дарил. Просто ще вдигна на поко. Искам да вдигна просто поко на 9 ранг. Само трябва да стане капацитет много дълъг. Почти 20 минути. Стига да е.
И тук вече ще видят всички верности. Мимо бас. Означава скелет нещо. Кой е къде отидох? Не трябваше да. Tudo que é pão. Oh, Боже. Добре. Ако клипът ви е харесал, представете, щупете лайк бутона, абонирайте се и напишете нещо долу в коментарите. И ми кажете, Поко силен ли е Ейктапулс? Добре, ако ви е харесало, лайкнете, пишете долу в коментарите кой е най-силният епиците и с кой да играя. Аз мисля, че е Пам. Вие ако мислите така, пишете и се абонирайте. Ето.